Здравейте и добре дошли в канала. Аз съм Кирил Кирилов и днес ще реагирам на часовници в интернет. Да раздвижим малко летните часовници, послепис за всички хоби катаджи, чакам на светофар. Страхотен пример, не ползвайте телефон докато шофирате. Citizen Automatic, червена гумена каишка, водолазен, много як. Един жесток ден на писта Картал. Какъв е този часовник? Fisherman Perch. Жълта гумена каишка. Не ми е известен този часовник. Fisherman. Пишете в коментарите, който е запознат да разкаже повече. Vintage Zenith Sporto Small Second. Хубав часовник, изчистен дизайн, страхотен за официални поводи. Longines Master Collection хронограф е страхотен часовник. Имам слабост към марката Longines. Някой ден ще си купя такъв. Или по-скоро не хронограф, но подобен. Повече харесвам Zulu Time. Очаквано добра комбинация. Lexus и Grand Seiko. Яко. Да поразходя космическия кораб. То верно е космически кораб. Какво е това? Хамилтън ли е това? Не знам. Пишете в коментарите. На ретро вълна днес еха Omega Constellation Automatic. Страшен часовник. Много добър. Извинете, колко е часа? Първо, на пръв поглед ми изглеждаше на Panerai този часовник. 7 Friday Automatic. Колко е часа? Нямам представа. Много красив Tag Heuer Aqua Racer. Става. Още не мога да му се нарадвам, нося го всеки ден. Какво е това? Steinhardt. Окей. Я да видим кой ще изкара най-яката Vintage Omega. Моята от 50-те и е като нова. Яко, я да видим. Ами добра е. Да. Изчистен дизайн, супер. Нещо и от мен. Ама, какво е това нещо, бе, мен? Ами не е лоша. Ами Swiss Military Hanova. Да, не е лош. Белма и Мерчер, класима GMT за днес. Окей. Хубав часовник. Все едно излиза от магазина, запазено старче. Догма. Прима. Швейцарски догма. Става, да. Също. Кефи ме. По принцип се кефа много на дрес часовници, на такива, които са с изчистени циферблати и кожени каишки. Така че важи. Неделно с нещо по-простичко. Ето един Panerai. Много як. Кефът ме обаче са доста големи за моята китка. Моята китка е 16 см и Panerai просто не е за мен. Ето един стар приятел, имам го от много години. Cartier Tank. Кварц. Хубав четвъртък на всички. Rolex Explorer. Много як. С синьото много му отива.
Топ. Хубав ден за пазар. Какво имаме? Омега, Seamaster, Professional. Един рядък Longines The Master Collection Power Reserve. Тоя Марлин доста ми допадна. Има ли фенове на белите циферблати? Да, има. Аз съм такъв. И също така и фен на Longines. Приятна неделя вечер на всички. Cartier Santos. Хубав часовник. Реших да споделя с вас снимка от лятото, когато на рождения си ден посрещнах изгрева на плажа с този красавец. Тази година навършва 20 години. Омега Constellation Perpetual календар. Приятна неделя, колеги. Seiko 5. Seiko ден. Seiko алпинист. Харесвам Seiko алпинист. Дори желая да си купя, но ще видим кога. Първо имат други часовници, които трябва да взема. След това ще дойде времето и на Seiko алпинист. Сив ден. Да, аутфита е сив. Seiko. Хубав часовник. Автоматът кварц може да е пластмасов, да е чуплив, проблемен, според експерти, но е най-точната механика, която съм имал. Яко. Тисо. Seastar. Ето и един Хамилтън. Каки. Фен съм на марката, аз имам Hamilton Khaki Field Expedition 37 мм и ми е много любим. От каишките най-удобни за мен са гумите. Breitling. Да, гумените каишки са си удобни, да. Аз съм доволен на моите G-Shock часовници. Страхотно прелепват към ръката. Ето и един G-Shock. Интересен цвят. Аз имам черен, чисто черен такъв и един жълт също. Casio OG G-Shock. Железен часовник. SKX 011, класиката в оранжево. Готин. Оранжев. Хубав цвят.